Здравейте хора, аз съм Пламен и днес ще ви покажа как да разберете телефона дали ви е хакнат. Ако показва това, означава, че е хакнат. Слагаме това на сестра ми телефона. По принцип ще я пранкнем днес. Така. Хакваме и телефончето. Така. Ще отнеме няколко секунди. И готов. Така, това е нейният телефон в момента. Да видим YouTube. Имам чувства към теб. Тая пък какво е гледала? Вижте хора, хакнах и телефона в момента. И гледам тя каквото гледа. Видяхте ли хора? Видяхте ли хора? Аз нищо не напипнах. То тя сама. If you see a spider crawling under someone's skin, then do not panic. But how did this happen? But before I tell you that, if you think this cat... Виж, тя си мести. Тя си мести. Шефе, нека помислим. И това беше от мен. Довиждане хора.